Всеки сезон се характеризира с различни инфекциозни заболявания. За лятото най-характерни са стомашно-чревните инфекции. С тези думи започва разговорът ни с доцент Георги Попов от Военно-медицинска академия. Имаме един ръст на стомашно-чревните заболявания, както в по-малките деца, така и сред възрастните хора това до някъде се дължи от ходят хората на почивки, ходят на море, където все пак има възможност за съсредоточаване на много хора, за консумация на храни от заведения за обществено хранене и за развитие на този тип заболявания. Но тук искам да почета и недобрата обществена хигиена, защото човек може и да има добра хигиена, да си мие ръцете, да се всичките хигиени мероприятия да изпълнява, но когато на среща заведението за обществено хранен сервитьор, готвача не си е измил, да кажем буквално ръцете, може да го зарази. И ако с вирусните заболявания през лятото лекарите се справят с лекота, то предизвикателството са новите видове бактериални инфекции много зачастиха в последно време и костридните инфекции. А те се дължат на прекомерната употреба на антибиотици и все по-широк кръг от антибиотиците презвикват дисбактериоза и съответно развитие на тези костриди, които причиняват тежки диарийни проблеми. За да не бъдете поразени от тези модерни инфекции, просто не пийте за щяло и нещяло антибиотици, категоричен е медикът.